го поканя. Нищо е, нищо. Да не го канихме, защото трябва да пусти. Да. Това е привейт сервер. Ти ще бъм по-хубаво. Ма какво така, че ми го бреш? Не трябва. Ще е такова, ако растения просто. Защото легенда хора ли без да иска. И как се реджи на ората? Пишеш. А? Чакай малко, бе. Да види командата. Абе, тебе какво те интересува? Само телепорт. Интересува, ама няма да реджи на интересува. Не, чакай. Ай, кажи бе. Абе, кушалът ми мега малко. Забавно ми направих, бе. Да. Има така команда. Знам, че имам мега малко време. Тук някъде беше. Ама иначе го направих с Бонмил, не съм правил с команда. Да, бе. Ако искаш, вярвай. Ти каза, че е команда, бе. Абе, аз само за пред клипа казах така. Боже, да. Ти ако не знаеш, още много клип на лайк. Искаш, вярвай. Що така е? Искаш да направя така, че като умираме да ни такова? Не. Това няма да е survival. Нямам паржол, нямам храна. Води се удари. Как да събера? Води търси. Аз походу се самоубия. Вот. Виж, събрах 5 паржоли. Миналия сървър по-малко лагиш, човек. Знам. Как Виж се, знаеш? чакай малко. Се защо не ти лаги, нали? Не знам. По-малко ли ти лаги или повече? Същото е. Това е заради лаптопа. Аз ти казвам по-хубаво. Моя е или твоя? Моя. По-хубаво тук да не се развиваме. Да изчакаме да ми прискават коп. Не. Що ще лаги? Ой, би го е. Не, аз после ще направя пак сервер в Добре, ама сега тук го остави доста яка идея на да сложиш. Аз пак ще го оставя този сервер. Аз мога да направя просто 2 сервера. Аз се развивам това, ако искам. Сериозно, няма да играеш при нас всичките. Човек, то още развивам, Аз ти го правилно и сервер през 2 минути. Аз ти говоря от компютъра, бе. От компютъра после ще направя. Добре, ще играя от компютъра, като ти го върна. Аз ти говоря след този сервер няма да го трия. Аз защо дори няма да го трия. Няма да го трия, аз даже няма да го трия. Сега.
Това? Сигурно казвам ти сейдна. Те я знам. Just jag stans störst rullning. Om man får mycket mackat när jag drog där så. Så det är det. Nästan är jag. Säkert что ще голяма. Пак после естествено го страх. Там събирам дърво блок. Сега не видим колко такива. Тук няма дървите, бе. Ама, как съм на 11 чанта? А, да, съм се спрял. Чущо ми лаги, бе. Нищо не виждам ти, бе. Шестченка. Шестченка нищо не се вижда, бе. От 8 норма, това е добре. Предполагам. А тук може да стия дървите. Не виждам коли. Това ги събрах си с дървета всички. Не без друга. До без мама чао. Но там биш пъща на там биш. Да. Така малко повече работа, повече дърво, но какво са прави? 3, 4, 5. Коли 5 дърса? 1, 2, 3, 4, 5. И въобще няма се върнем за края на клипа. Ама тук аз записвам. Да, хората ще края на клипа. Надявам се да е харесал. И да е харесал. Може да видите палец нагоре. Да коментирате и да коментирате. От мен до скоро.